пълен чук. Няма никакъв профил, въобще не планира. Не е заради това, значи проблема е друг, бе. Караш ли, Ники? Има ъгъл мотора, Е, сега. в момента е с ъгъл на мотора. Не, той дава нагоре. Команда, но то не става. Янчо, направи пак един близък полет така. Поне ли ти, де? Подигравка за себе си. Пак е много предна тази цимковка. Да махнем камъните. Ще махнем това. Аз трябва да давам газ, за да компенсирам цялата тая